се увеличат, за да отблъснат туристи с ниски финансови възможности. Може да не успея да стигна до този архипелаг тази година, но със сигурност ще го сънувам още тази вечер. За 105.6 новините сега, Евелина Павлова. Новини от София, България и света. Това е 105.6. Новините сега. Часът е 20. Времето. Облачно остава и през следващото денонощие, само на отделни места ще превали слаб дъжд.